Здравейте хора, това е едно заглавие, което ще гледам съвсем скоро, а именно Огненият пръстен. Разбира се, неговото продължение не успя да live up на my expectations. Но пък си ги взех за комплект, но разбира се, първият си е доста на ниво. Нека сега да го и разопаковаме. Ето съответно обложката. Изглежда нещо наподобяващо на Трансформърс на първи вид, ако съответно не сте гледали филма. Това е спайна. И това е което имаме отзад. Показани някои сцени. Бонус материалите също. И вътре имаме два диска, което е доста готино. Диска за бонусите и диска за самия филм. Има и готин артворк. Тъй като сега за съвте разбирам, че изданието е от два диска, определено и цената вече си е оправдана. Ако не сте го гледали, залавяйте се за работа. It's a fun time. И до следващия път. Чао ви!